година в демополето на земеделска кооперация Атила Зафиров с председател Петко Петков в село Зафирово, област Силистра, царевичните и слънчогледови хибриди на Пионер показват своето превъзходство и са още едно обяснение за любовта на фермерите от Североизтока към тях. Този сезон е поредното доказателство, че дори сушата не е пагубна за реколтата, ако си заложил на правилната селекция. Optimum Aqua Max. Това е правилният избор и Портфолио Фарм Зафирово го доказва. Как се представиха тази година хибридите на Пионер в Силистренска област? Най-напред да се представя. Казвам се Норим Отиш, регионален представител на Пионер за регион Силистра, Русе, Разград и Търговище. За пета поредна година в землището на ЗК Генерал Атила Зафиров провеждаме това мероприятие, тази платформа на представяне на портфолиото на Пионер като слънчогледови и царевични хибриди под името Портфолио Фарм. Разбира се, за тези 5 години имаше и далеч по-добри години като валежи, като разпределение на количество на валежите през годината. Тази не е от най-добрите, но и при това положение фермерите се убедиха вече в предимствата, в достоинствата на царевичните и слънчогледови хибриди на Пионер, въпреки че региона на Силистра беше тази година така наречената валежна сянка. Някакси валежите стигаха от северо-запад, прониквайки хладния въздух и валежи, стигаха до към района на Русе. Тук валежите бяха твърде оскъдни. Смело мога да кажа, че от периода 18 април до 5 юни, през целия изминал месец май, в землището не само на Зафирово, но и на региона, дъжд със стопанско значение практически не е падал. Това се отрази върху хабитуса на растенията, слънчогледовите растения не можаха да наберат необходимата височина, царевичните растения подгоряха долните етажи листа, но въпреки всичко това не попречи слънчогледовите хибриди да бъдат озърнени на 100%, което обещава един сравнително нормален добив. Царевиците, както виждате зад нас, са добре озърнени като кочани. Колкото хибридите са по-ранни, толкова озърняването и наливането на зърно е по-добро и към днешна дата те са вече, съвсем ранните хибриди са вече в физиологична зрелост. От тук нататък валежи практически на тях не им трябват. Те започват да отдават влага, което от друга страна пък благоприятства преждевременно по-ранното изтегляне на прибирането на зърното със стандартна влага. Хибридите от ранната и средно-ранна група са едно убежище, ако мога така да се изразя, за всички фермери в такива години с оскъдно количество на валежите, тъй като те потребяват наличната влага от зимния влагозапас с валежите, колкото и да са оскъдните през пролетно и началото на летния сезон, докато лятото, юли и август фактически валежи и да има вече те са без особено значение за самата култура. На фона на тези неблагоприятни условия за поредна година вече хибридите от продуктовата линия Aquamax очертаха ясно изразено, видимо своите преимущества. Това, разбира се, дължи най-вече на дълбоката, мощна коренова система на тези растения, които черпят вода от по-дълбоките почвени слоеве. Това, което през годините сме акцентирали, също се забелязва като озърняване, което е следствие на доброто засичане на двете фази изсвиляване и изметляване при тази култура и съответно очакванията са за едни по-добри резултати дори и от среднокъстите хибриди от тази продуктова линия Aquamax. При слънчогледовите хибриди, както споменах, не можеха да наберат необходимата височина като растения, но за сметка на това озърняването също е на 100% по питите, когато има чистота и нормална гарнираност, после ти обещават един приличен добив от около 300 кг от декар. Това са моите очаквания. При царевиците резултатите средните ще бъдат поне около 700-800 кг сухо зърно от декар. Най-добре се отчетоха от слънчогледовите хибридите P64LE25, който е най-продаваният хибрид на Пионер в страната от няколко години, и новото ни предложение P64LE99. И двата са от
експрес-сън технологията, т.е. за извеждане на успешна борба с устойчивите широколистни плевели през вегетацията при самата култура. И това е видно от самото поле и от очакваните резултати. Как оценявате интереса на местните земеделци към хибридите на Пионер? С така нескрито задоволство и гордост мога да кажа, че хибридите на Пионер са твърде разпознаваема марка в целия регион, не само на Силистра, а и на Русе, на Разград. И мога да кажа, че Пионер от много години си е флагман на пазара с реализацията на своите продукти, като семена, царевица и слънчоглед. Основно културите, които заемат площите на местните фермери и кооперации, са с семена на Пионер. С всяка изминала година Пионер предлага нови иновативни решения, като хибриди, слънчогледи и царевици, разбира се, което буди интереса на фермерите не само като иновации, като решения, но и като получени резултати, поради което новите предложения трайно заемат място в портфолиото на местните структури, кооперации или фермери. Как се приспособявате към климатичните промени? Ако трябва да бъда откровен, царевицата като култура е влаголюбива култура. Като такава, тя се гледа обикновено на поливни площи в другите държави, а в България, в частност в Северна България, се гледа хазартно, години наред, на неполивни площи. Тоест, разчита се на количество на валежите. Когато те са оскъдни, както споменах, убежището в кавички за производителите се явяват хибридите от Optimum Aquamax технологията, с тяхната завишена толерантност при сухи условия, с по-скъдното потребление на вода и съответно по-добри резултати. Те при всички условия дават с около 5 до 7% по-висок добив от старите хибриди.